Здравейте! Ние сме Клиника Аглея и ви каним в света на красотата. Тук ще откриете широка гама от най-иновативните процедури в сферата на естетиката. Очакват ви разнообразие от кабинети, първокласна апаратура и прекрасно обслужване от екип съставен от доказани лекари, стоматолози и медицински козметици. Може да се възползвате от съвременни анти-ейдж процедури и подмладяващи терапии, премахване на кожни дефекти и цялостна грижа за лицето и тялото с висококачествени филъри. 3D анализ на кожата с най-модерната апаратура. Предлагаме грижа както за здравето, така и за визията на вашата усмивка. Всичко във Вселената има определена вибрация и всичко, което се движи в нас, също вибрира. С биорезонансната консултация може да разберете повече за вашето тяло, кое е полезно за нас и кое трябва да елиминираме. Естетичната гинекология вече не е тема табу. Тук в Клиника Аглея ви предлагаме широк спектър от процедури, които спомагат за качеството на живот на жената и нейното самочувствие. Предлагаме ви и процедурата PRP, която се използва при увреди на мускули, сухожилия и стави. PRP лекува проблема, при който се получават възпаления на залавните места на мускулите. За повече информация посетете сайта ни